Следващият ни гост е българин от арменски произход. Той е дългогодишен пазител на писменото слово и на историята с близо 40 годишен стаж в Националната библиотека. Той е човек, който истински се интересува от арменската култура и ценности и автор е на няколко книги на същата тематика. Той е Арманд Басмаджиян. Здравейте! Здравейте! Много интересно имате. Разкажете ни какво означава то всъщност. Ами, името ми е свързано, фамилното име е свързано с професията на моя прадядо. Той е бил от Турция, бил е производител на килими и на платове. На турски език басмаджи значи печатар. Знаете, че плата се печата. И оттам идва фамилното име. А Арманд? Арманд, аз съм кръстен на чичото на моята баба. Там историята е много особена. Те са живели отначало в Сивас. Това е един град в центъра на днешна Турция. След това са се преместили в Одрин. И чичото на моята баба е работил като шафнер в барон Хиршовата железница. Сега събитията, за които говорим обикновено като геноцид, не са от 1915 година. Тогава е кулминацията и развитието. Те са започнали още от преди това, от предишния век. Какво са ви разказвали вашите роднини? Този човек, на който аз съм кръстен, е научил, че се очакват погроми на арменците. Предупредил е семейството, взел ги във влака и ги е пренесъл към Одрин. Там са останали да живеят и по-късно се преместват в Кайро. Тогава още Египет е в територията на Османската империя. Там се ражда баща ми. За съжаление се разболява от катар на очите и лекарите му предвиждат, че или ще ослепе, или трябва да сменят климата, в който да живеят. И са предложили Франция или България. И дядо ми избира България. И така се отзовава в 1910 година в България. През 1936 година с указ на царя получава българско гражданство и от тогава ние сме български граждани. Другия клон на семейството ми по майчина линия е от една стара столица на Армения, Ани. През Крим, през Румъния идват в Русе. Там главата на семейството, който е духовник, оглавява арменската църква в Русе. Той дори е погребан там в двора на църквата. И оттам се преместват в Свищов. Там една семейна история има, която е малко смешна. Преместват се в Свищов и майка ми под натиск на своя брат и заедно с сестра си завършва американския колеж в София. И така по роднинска линия се появява връзката между двете семейства и в крайна сметка аз се излизам на бял свят. Много от тази история, която разказвате на вашето семейство, много ми прилича на историите, които ежедневно слушаме за бежанците от Сирия. Да, но има разлика. Разликата е в това, че да кажем, арменците, когато се преселват в България, тази бежанска вълна, която и след 15-та година, която идва, това са християни, които идват при християни. Това е единия момент. Другия момент е, че в българските земи, особено в Тракия, някогашната област Македония, както е прият по-исторически наречена, още от 5 век са преселени голяма колония арменци. Те се разпръскват, така че в България има арменци от много отдавна и моите сънародници идват в земя, която е вече обетована. А според вас трудна ли е била тази интеграция на арменците в България? И колко време е отнела? Да речем, ако сега ние приемем, че част от бежанците ще останат в България. Какъв период от време трябва да очакваме да им дадем, за да се интегрират наистина? Как да ви кажа, за побащена линия семейството ми, ви казах, че се занимавали с платове, с килимарство. След това в Одрин са били бижутери,
и когато идват в България, стават часовникари. Така че една постепенна градация надолу в професионално отношение. Но това е, такава професия са намерили, това препитание са намерили и дядо ми до края поправяше часовници. Само, че не ми даваше да проверя, да работя с него, да му помагам. Твоята работа, казва, е друга. Ти ще учиш. Няма нужда да става часовникар. Така се случи. Според вас, арменците успешно са се интегрирали в българското общество, но смятате ли, че само религията или споделената религия е допринесла за това? Не само. Не само. Арменците са древен народ, знаете. Те са имали също своите традиции, своите поговорки, пословици, които са изпитани във времето. И има една поговорка, която казва, когато си на гости, носи шапката си така, както я носят домакините. Тоест, бъди такъв, какъвто са те. Това правило им помага особено да се интегрират. Вие сте им донесъл семейни реликви, дори разкажете ни малко. Да, за съжаление, само тези два молитвеника останаха от семейството. Ето ги. Те са на арменски език, на старо арменски език, който се казва грапар. Изглеждат много стари някакси. Да, те са от... От кои времена са? Вижте отпред печатницата, отпред са написани. 1848. Да. Този от 98. В крайна сметка, кое надделява във вас? Арменското или българското? Не. Тук вече няма да се разберем. На този въпрос не мога да отговоря точно. Ще ви кажа защо. През 1989 година имах възможността да отида на една екскурзия до Армения. Това беше група организирана арменци чрез арменския народен дом. И когато отивахме към Армения, всичко се чувстваше, че просто отиваме в родината си. Когато стъпихме на арменска земя, всичко беше прекрасно. Всичко, което виждахме, ни пълнеше очите, душите, което е съвсем нормално според мен. Но когато тръгнахме да се връщаме към България, песента на Емил Димитров «Моя страна, моя родина» беше лайтмотива на връщането. Така че аз не мога да кажа, че за мен има отечество, има родина. Отечество там, Армения, там където са били дедите ми, родина където съм роден аз. Между тях има паралелно, няма конфликт. Откъде идва този ваш огромен интерес към арменската култура, ценности? Вие сте донесли някои от книгите, които сте написали, те са свързани с арменския... Да. Та история, бит, живот, всичко. След тази екскурзия мина известно време за адаптация, може би, така да го кажем. И тогава настъпиха събитията в България. В службата ми имаше конфликти между сини, червени, полусини, получервени. Знаете, вие сте го преживели, вие сте по-млади, но все пак сте минали през този път. И тогава това нещо ме отдръпна от обществения живот, така да го кажа, политически обществен живот. И намерих своето място в арменската литература. Поначало аз имам симпатии към средновековието и още повече, че тук в България този въпрос и тази литература не е позната. И започнах да пиша. Сега първата книга е тази «История на арменската литература». Доста дебела. Тя възникна така да... за отделни арменски писатели, за които какво има, къде се намира, различни източници събирах. Започнах да водя бележки за себе си, така, доста подробни бележки, защото симпатията ми е към средновековието. Това е от 5 до 18 век. И тогава бяхме близки с бившата посланничка на Армения в България, Севда Севан, българската писателка Севда Севан и нейния мъж.
И те поискаха да видят моите бележки. И Върбан Стаматов ми върна бележките с един свой ръкописен текст, който казва: всичко това сядаш, редактираш и го отпечатваш. И така се появи първата книга. Искам да ви попитам още нещо. Какво означава този символ, който виждаме отзад на стената? Този символ е детелината, която, незабравката, която символизира, че ние не сме забравили това, което се е случило. Ние имаме своите изисквания към бъдещето, но цветето е знак на мир, на взаимно разбиране. Тези две книги, които вие казахте, че са нещо като семейни реликви от преди един век, те ли са нещото, което е останало на семейството ви от Армения и от живота там? За съжаление, това е. Когато почина дядо ми, аз бях още ученик. И когато го разпитвах за живота в Турция, той много скъдно казваше по нещо, някоя приказка, но винаги завършваше с един израз, който аз съм сложил в тази книга. По-добре е да не знаеш, за да не се повтори. Тоест, да не търсиш отмъщението. Благодарим ви много за този разговор. Изключително ни беше приятно. Надявам се отново да ни гостувате някой ден. С удоволствие.